Къде е мама? Къде е мама? Мама? Играй сега. Бръм. Симеон, отивай да си пишеш домашните. Ама, мамо, аз съм по средата на игра. Не ми се оправдавай. Аз отивам на пострижка, а ти си пиши домашните. Добре. Хаха, мама отива на фризьор. Аз ще си поспа. Тя няма се върне толкова бързо.